Dobar dan. Pam to pa... pa kako pa reti... Kako... Da si upraviti imenata, ve. Divaka kad je... O, eš, kad je čuču, jasno tebe si malo katabadna. Čence. Ja, за да не му питат 1000 човека. Е, така ще си го направя това. Е, тук играеме. Дале. Да се надим коста. Как на кой ще играеш, не се ли вижда, бе? Много ме чува тази музичка. Кога пребал от сервера? Аз къде съм, бе? Добре. Жив съм. Нямам оръжие ли? Ало? Как тази нов сервер? А, добре, тук е. Някой има ли идея това защо така става, бе? Защо тия патрони се събраха на едно от двата пистолета? И как да ги разделя? Много странна работа. Еми, имаме. Аз хубаво не мога да ги таковам, обаче мога да правя друго. Костак и лещче. Трябва да видя някой от моите, има ли? Съм Батман. А, ей, аз съм Супермен. Не те чувам. Как не ме чуваш, бе? Ей, шплодя. Ало, добре, има активно за майка ти. Ало. Ало, чуваш ли ме? Да. А, поправите, къде сте? Какво?
Къде сте? Какво правите? Мише, думка ме магазин. Думка ти магазин? Да. Аре банка, бе. Банка? Ем, по-добре отколкото магазин, ай, брат, за 16к. Хубаво. Казвайте коя банка. Вижу колко е проза. Да, как ми затвори грубо, браво. Нашия приятел малумника реши да пука с Сузи и имаше полицай до нас. Къде, бе? Тука на едно място и буквално полицая ни гонеше с пукана гума. Схвана ли, бе? Къде сте? Ни, гони на. Ами кажете, къде сте да го засека? Около механици тука обикаляме по плажа и сега ще дадем, той ни загуби. Аз съм на гараж 2 по принцип. Идваме. Добре. То с пуканата гума е човек ни прави пит маневъра и ние тръгваме назад. Той си мисли, че ще ни фане. Айде, идем. Добре, е. Ох. А, вижте какво му правя. А, но съм готен. Така. Ох. Как джойстик, с клавиатура съм? Не мога карам назад. Това да разкарвам да какво правя. Съм зле. А, не е. Доминик Торет. Право пръскам. Това моите тапаци ли са? Не. А, Геннади. А, моите тапаци. Че я взем някоя 4 месеца. Вълно правихте тапаци? То пукаше гумите на един на колата, където го ограбихме с 15 хиляди. Брат, много ма изнерви. Абе, дзе го, за какво пукаш, брат? Реши да му пука гумите, брат, и изведнъж зад нас идва една патрапка. То се е най-големия метафизик. Кой е то? Някакъв негов познат. Да, ми от третия свят един познат. И приятел. А, ние между другото преди това го ограбихме. А, пуснал съм GoPro-то, да знаете. Да, да, да. 5391. Какво ще правим сега? А, да знаеш, че няма пари и цял ден ми пише, че няма пари в... Знам, знам, че няма пари. А, между другото, знаеш какво стана? Не. Имах пакетчета, отида да ги продам. И нали ми пише, нали то там дете на... Дето на дилъра, нали? Ага. Ми вика, давам ти 35к за всичките. И той ми ги дава. Обаче някакво не ми влиза в раницата. И? И няма пари? Да. То го е скъмнал. Защо това е намерял парите? Кво е то, бе? Не, то няма, къде не, бе, то... купува. Дето продаваш на него. Да, същи. Дайте видим с какво ще правим банка. Ви имате ли оръжие, двамата? Да. Да. Добре, ела те да оставя едно оръжие в хазната, че имам два пистолета, дето.
Ай, аз съм с Инфернус. Ба, полицайите малко май идват. Аз ще качвам при Геннадий. Дойдва да. Че ние кола сме направили? Да. Ма съм скрадена кола. Която гонеха допреди малко. Смени колата, но просто. А, чакай. Аз докато тръгна тия ще дойдат, брат. Едното побухало тука. Кво прави тоя полицай, бе? Това беше... Не, бъфалото е друго, това е блед. Чакай, чакай, тоя полицай какво направи, брат? Ти видя ли го е? Кво прави тоя, бе? То се на тежко пико. Брат. Ева. Господин полицай? Искате ли помощ, полицай? Добре ли си, господин полицай? Гледа бе, тук се превъртате 15 пъти. Еми, малко да. Да викнем докторите, добре ли сте? Отчаян съм от сега, момчета. Що бе? Що бе, господин полицай? Какво се случи? Не знам, изчезват ми пътищата и се разбивам всеки ден по няколко пъти така. А, и при мен се случва, спокойно. Да, ще... Не сте единствен. Чакай. Обяснете му, обяснете му как се опрачи. Ем, се видим много ясно, бе. Как не ти си па? Как не е мое, бе? Ей. Абе. Вече, той ще въчува, ако говорите се с мен. Така че, слушайте му без да казвате нищо. Още един полицай е минал тука. Бобена чорба. Кво става, бе? Ще ми трябва един чип. Къв чип? А иначе добери ли сте някаква болка, усещате ли? Чакай малко, ела тук до колата. И? Не. Някой медик да викнете там, тук да се оправите. Защото не имаме работа. Бързам по задача. А така. Айде, чао. Кво го разпитва Диего там, бе? Не, бе, не го разпитва, да. Диего го разпитва. И за банка искаш, бързаме, да? По задача, yeah. А? Да, бе, брат. Е, това ти е карта, ти трябва. Нещо друго? Елхо. Друго не ти трябва. Какви пари? Какви пари? Никакви пари. Пистолета ми къде е? В Раптора. При малко ме откоха. Ще да ме проверяват. Кой го оставих в Раптора? След малко като направо бръж ще го дам. Добре, хубаво. А на какво ще правиш, бе? На банка, бе. Казали му, че не? Кой ще прави банка, бе? Той е. Така ли? Да. Я че. Кондио. Кондио. Кой ще правиш? С тос. Бъде те по-хубо. Знам. Ай, дай, кар. Той ще дойде. Не. Нямам работа. Аз не ще я карам къде да ми коли. Диего няма място. Качвай се на жилцата. Диего, пани го под ръка, бе. А така. А, и тъй става. Защо да става? Мой да не става. Чай да, тако, да маркирам само. Аре, пръско, идва, бе. Че се седиква Диго, хрит ми го каза. За елито. Кво ти е казал за елито? Май, ти си какво, познал това. Какво? Нищо не съм казал, ей. Зарибяваш ли, бе? А? Бая. Признайс. Млад плейбой. Не, брат! Добре, карам са. Как го направи това тупенто си така, бе, брат? Кара си в пътя и се блъска в мене, човек. Това са сериозно ли? Но са паники, освен тия лудите. Брат, не, ще подея чест така, со... Човек, не можеш си на идея какво стана. Влизаме с Инфернуса в един гараж и вътре човек три патрулки, леле. Е така рандом паркинг просто. Спука, гума ли, бе? Да, отдавна. Да. Честно ли? Е, ще гепим нещо.
Чакай, той има не, механикс, не. Чакай, ще изчакам. А теб ще пусна, защото ми тежиш. А така. И колко пък ще тежа? Е, колко си? 90-100 кило? Да. А, какво са? Звъня ли? Чай, че малко бях смислен. Анна. Тия бате, като минат по креме и си тръгват само с чупени джамове. А, добре, идвам. Добре, сега ще дойде павър. Котчета. Количка. През коня да влезе, жен. Ела, бе, чакай! Димитри, бе, върни се малко, бе. Тя, у нея ще получи сигнал се. Ма нищо, то тока кради, николи няма, аз не виждам. Ама ела да ти дам поне пистолет и да го сложиш в това, бе, в хазната. Аз какво ти казах? Да, чакай. Какво ти казах? Давай го бързо. Давай го, ей. А какъв, чакай, кажи какъв е първо. Хеви пистол. А, хеви, добре. Да не, 50 шут. Давай этот первый заказ откажу, но он будет похож чем-то на... После моя куча трябва да оправить, да знаешь. Че колко местна е тая? Две. Две и половина. И Диего какво прави? Да. Е, него го носим, бе. Той е багажник. Да. Тут нищо ще не се събира. А. Добре. Това го фана полицай. Ко стана, че бях замислен? Айди. Да, айди. Ето ко стана. Защото виждаме, що ти взелваме черна джекласа. Моля? Номера е 667. Колега тук, не сме виждали черна джекласа. Колеги. Каква G-класа, бе? Последните... Това е S-кал и каква G-класа? Не G-класа, а S-класа. Номера е 662 или 3, нещо такова. Не е при нас, момчето сега дойде да ми оправя колата, че е механик. Добре, извинявам се. Ай, сектор. На твоята кожа... Спасихме го. Бах ти ухото. А, хевито по-хубаво ли е от той, бе? Кое? Хевито по-хубаво ли е от 50-ката? Защото... Нямам идея. Мисля, че не е. Приятни АП-та. Трябва питаме някой. АП има ли? АП мисля, че има тия, бе, червените. Ще ги питаме за бартер с нещо. Кво е АП? АП е пистол, автоматичен. Така ли? Такъв автоматичен пистолет. И не е за много далеч, не е за много близо, може им горе-долу надалече. Може да, в принцип. Но полицай не иска, бе, какво става? На, 4-5 патрулки са, да не са и повече. Медици няма както винаги. Шефа един на, дома. Между другото, трябва да намерим шефа на медиците. Аз го знам кой. Ами, те били двама, трябва да намерим това, един от тях. И да такова си изкараме разрешителни за оръжие. Mm-hmm. Да може и полицайите да ни минат колата. То ни трябва и... медицинско, после психотест при полицията. Не, не, не. Първо отиваме само до това. Прави ни там някакъв документ о медика и след това до полицията само за това. Брат, виж ги, майна! После до полицията само за два въпроса и сме готови.
Не только сложно. Але? Але? Никаква кола може да купим от това, бе. От? От дилъра, някаква ефтина, бърза. За? За обира. Не знам. Бърза кола имам, ама... Да викам да е някоя от лудите. От на лудите колите. Е, не бе, дай да купим някаква и с нея ще правим само обира. Слежи се. Ще направим черна. Ефтина е бърза нещо. Няма. Не си пасват. Де бе. Много тъжно. Е, мислиш тия. Аре, прибирай там сплета. Да го извада, нали? Той ще трябва ли? Не. Не, няма да ми трябва, си имам пистолет. Само го прибери там да го има. Ако на вас ви трябва, взимайте го. Не, не ми трябва. О, той е с точка даже. С каква има точка? Мерник. Има така мерник. Ли? Да. Оле. Има ред от мерника, ще го... Е, педал. Иска го аз. Еми. 50-ката ще оставя, ще го взема него. Има си мернич. Аз вчера го откраднах. От? Няма значение. Някой полицай сигурно. Коя банка ще правим? Ами, така като гледам са много полицаи, така че да е някоя по-далечно. Да, горе, и... където прехме. Че... Да, и да бягаме с такова, с някакъв джип. Ами, G-класата, ама моята G-класа е без врата. Не, G-класата не може смисъл, трябва да... Sand King можеш да вземе. Кое? Той не е бърз, ама Sand King-а бе. Имаме ли такова работи, където ни трябва да карти глупости? Да, карти. Чай, трябва да чуеш. Това е това Санд... Какво ти каза? Е, това е Санд Кинг, където минава покрай нас. Но то е много бавен то. Ама пък полицаят няма да преследват през планината. Не, буквално минаваме през планина. Ще походим малко така и изведнъж през планината, защото... Абе, Димитри. Малко, нали, се погодим с тях. Да им стане яко. Димитри. Аз. А, ти радиостанция даде ли ме? Да. Честно. Ммм. Ми нямам. Имах три, дадах ти една, сега имам две. Да бе, възможно е. Защото той към 15 води да тако. Имах три, дадах ти една, станаха две. Сега ти даваме, най-вече имам една. Аре, бягаме с колелета. Да бе, сам сега имам. Представяш се. Тракторчетата. Трябва да намерим три трактора и... Никога няма да може да избя. Че съм с 15 минути. Не ми. Карай. Добре, знаеш какво? Ще идем на горния гараж. Направо е там отиваме. Или... Взимаме заложник, отиваме на банката, минава бурята и тогава почваме. Ай, ние трябва заложници си имаме, верно? Е, даде, ние ще го вземем с нас. И като мине бурята, той ще седи при нас. Да, бе, ако ни влезне, какво правим? Слушай ти, ако не се събуди, шанс. Искате ли да вземем 2-3 заложника, да му вземем повече пари? То не мисля, че от заложниците. Как да ни? То няма, ние един не може да си намерим, ти искаш 3. Не бе, 2-3. Ма ние, що ние ми искаме откуп на заложниците? Еми да, точно. Какъв откуп да искам? Ти може да им искаш.
Ако между другото, може да искаш пари за него от полицаите, да. Примерно искаш няколко неща от полицията, за да останеш жив. Нали? Ще искам. Примерно път, чист път, нали? И някакви пари там. Може да искаш за три заложника 35 000, примерно, за един заложник 10 000. Не може да искам танк. Е танк до 10 000. За трима заложника 30 000. Интересно. Аз не знам нещо, не искам. Или мога да направим вчерашната схема, където не дойдоха. Не, има, не, не. Има в сейфа, дай ще угръбнем. Има заложник, да, в сейфа, сме служили да, четвърта. Но искаме така да го направим с блъв човек. Да им кажем, че има, всъщност да няма. Да им дали ще се вържат. И някой да, са, да иде отзад и да се обади вместо заложник. Ако питат нещо. О, да. Ти имаш ли 4 места кола? Диго май няма. Аз не знам. Аз имам. Диман, Хокем, G класа, S класа, Бай. Дай, дай някоя 4 места за такова, да намерим заложните си. Оф, това кое не трябва да прибирам. Ма проблема е, че са всичките без врати, без гуми. Дай, ще ги оправим, да. Мое място е здраво. Добър ден. Добър ден. О, здравейте. Моя Мерседес е здраво, е мога го взема. Ох, Руслав, добре, Максим, здрасти, Чупаков, добър ден. Ей ти 4 месеца, навикни ме. Е, супер е. Е, откъде ще ги взема тия пари, аз за мен си нямам. Мисля, че намерих. Где го намери механик? То вика, че не прави колина, главен. Кой бе? Айде. Айде, Сиксер. Чай, Саши. Брат, какво гърми, бе? Какво се случва в този град? Не знам. Прече! Що си дигна ти ръце, приятел? Какво правиш, защо из... Защо го удръжи, бе? Опа, извинявам се, извинявам се. Ще се качваш ли? Кой бе? Атанасов? Охооо!
what's up, G? Къде е? Къде обикаляш? Що? А? Къде обикаляш? Джеткам си, ама не сни G-точката, че не те чувам. G-точката така добре ли? Да, абе, ела дискорта, кой ще се занимаш? Ай, не, не мога се. Що така? Защото съм пуснал GoPro-то. Да беше казал по-рано. Да. Здрасти на всички. Какво ми... Както босна? Какво мислиш, че правиш? Какво мислиш да правиш? Какво мислим да правиш? Какво ми да направим на банк, че много полице? Веднага, веднага. Господин полицай, тихо. Да. Кое, кое? И аз така, да. Не, да. Никой нищо не е чул. Тама си свободен. Бах, ти тъпи ушак. То хиената, брат. Защо ще не били хареса пърсмех? Да право му пръскаш, брат, като се зараз сме изчезни. Мерси, много, много ви уважавам. Трябва комплимента. Да, право, чек. Ай, но магазинче да направим. Не, магазинче, не съм се очил. Батман ли? Ай, ма пред Батман. Стига му обиждава. Ема аз тя не ги уважам. И аз тебе, спок. Не е така. Свалих тия ръце, бе. Къде е Батман, верно, ме викна, ма. Къде е Бат? Да, Батман та викна и изчезна. О, князе, ще Батман... форсираш и ще се спукат гуми. Докарай колата тук, момчето, ти опрай. Къде е, бе? На главен. Ама аз седа тук и го чакам. Къде чакаш? Шефе, кажи му след бурята, че... Ето го, ето го, ето го, ето го. Аз малко ще правим. Всички се събрахме. Карай на някъде, карай на някъде. Давай, събираме се, ама... Кой ще кара, на къде ще караме? Не въпроса. Не знам, ние ще свършим малко работа. Малко пари да изкарам. Ами ху, аз виждувато малко така, тук не така. От това за вчера де става, какво ще правим? Кое е вчера? Е, много добре знаеш. Забравих. Абе, Геннадий? Ела, ела настрани за малко. Загадва, шефе, загадва, за онзи големия гадва. Е, сега с малко ще покажа нещо. Добре. Ай, отиде да говориш това. Ама трябва буря, бе. Абе, затова... Ела, ела. Зоня патрулките там, бе, човек, бе. И сети се малко, зоня патрулките там, дето правиха мизерите. Ега, нищо е ко. Всичко е наред, нали? Аз отивам да спа, аз отивам да спа, ще се видим по-късно. Той има буря, то ще има буря. Да, той е ниш... Именно, да, аз са, че много, много ще ма навали и да. Да. Викаш къвто си грозен, да не вземе да се разтопиш. Не, базикам се, ай. Оставим след бурята. Чакай, това има 10 минути. Е, пак, какво да правим 10 минути? Какво е, шефе, за кой има 10 минути? За бурята. Прибирай, прибирай, прибирай. Бах, всички как се събира тук, като има буря. Е, да може след това направо тук да се събират. Да. Ай, аз направо лягам. Оф, хай. Вие сте събрали 1000 човека тук, бе. Или земетресение, слушай. Ти съм мръсни ме, гледай ги, бе. Да. Ласти. И до тук си в тия роти, уропле, прат други роти. Аре, улево. Какво? Прикамна тук на Божидар. Кой е Божидар? На Велев. А. Ги не знаеш първото име на Велев. Не, ама аз го знам Белев просто. Да, нали Белев? Много яко. Не, не съм... Прав си ще ми го правим. Кво? Какво, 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 какво каза, че аз не го чух? И аз не го чух. Белев! Прав си ще ми го правим. Белев! О, майко... Белев ми е фен, чайте си го направя на Белев. Абе, в колко се беше бурата? В 30 ли беше? И 2.5, да. Добре. Това е някаква измислена буря, по принцип няма в... на да, кръгче да, своя. Да, няма. Някаква измислена буря. Много тъпо. GoPro-то спря ли го? Не, не съм. Аз може да гледам тъпата. Тъпия хеликоптер. Чакам бурата и след това направим... Много се разяващо клипче. Обира и тогава вече... Много!
Мисля дали ще спирам. Чакай, чакай да ти пратя още на по-сладникаво. Хеликоптер, хеликоптер. Ама ти клип ли правиш, бе? Тук има игра. Клип ли правиш, бе? Кой ще видя ли нов сериал? Клип ли правиш, бе? Кой е нов сериал? Аркейна. Не? Как го е, на лигата сериала? А, не, не съм. Здрасти, геймър. Три епизода са изгледали, ние вчера ги изгледахме. Към Москов гейминг. Кажи, бе. Не, гледай. Наживо съм, да. Кой е наживо? Москов. Не знам. А то стримва, бе. Давай. Чай, време да го забоирам. Да, ме редно е. Не знам, какво чакате ти. Айде, айде. Лайк и субскрайб. А така. Готов си. Браво. И? Сега трябва да чакам още хиляди часове, брат. Тари, ама не бъде теб ти бори. За какво така ми пребава всичко? Колко време стримваш? Кво? Колко часа вече стримваш? Сигурно няма и половин час, предполагам. Не, има 36 минути. 36, да. Няма. Час няма, преди 3-4 минути някакъв, защото аз тъмън старах и... Толко 36 минути. Ужас. Майс. Ей, то се рари на двама човека. За теб си мисля. Чакай да се... Ай, през Коста, най, вчера били ги. Кой съм бил? Гоша, заповядай. Кой съм бил? А, през Коста, бели, че сте пробили преди 5 часа, момче. А, в ЦЕСА ли? О, да. Къде ти има Иван... рестарт и чакаме да мине след 2 минути Иван, и тогава. Иван като влези, на единия мап ги бихме, на другия мап ги нещо пак правят по тъпия сервер. Не, значи това зло съм махнал и ти си влезнал. Каре, не е тъп сервер, да. Катит. Всеки път е едно и същи човек. Когато аз съм там, то никога не ще да играе нещо, кога изчезна той играе. Кой е това, бе? Никой не ще да играе. Беше хипер забавно като играхме. Какво сте играли? Без белесичко е точно. Yes. Как 4 по лута беше 5 без 10. А, ще капта. Беше 5 с роля лик 4. Дам. Гледай видео. Тука. Къде видео? Ще спусти някакво клипч. Не! Сега да се застанам, братленка. Тази глава, брат, ноу скопна ме, докато беше флашнат през стена. Я да видя. Това е чист хак, брат. Това е лека трашка. Аз не знам, защо не си го репортна. Искаш ли плешко да видиш още една глава? Пак твоя. Чакай да флаш така. 3, 2, 1. Флашкам. Каква глава му удари? Гледай, пресове. Гледай, братле. Гледни, брат, тази глава, ято е. А ви това къде го гледате? О, зигала ли, зигала мамка му. Сещам се. Да, във видео. Памет. Защото много слаб на CS. Кажа, не съм слабан. Много хакери. Много тъпоти. Не ми се игре. Защото не ми се игре в пакта. За не ми се игре в Майнкрафт. Сегаш ме който. Имам премиум, бе. Алло?
Так че не се чувам, бе. Трябва да се чувам. Добре. Ой, колко лякаш? Ето, о! Ааа. Трябва да се намерим жертва. Какво ядеш пак? Бургер. Бургер, а я да намерим. Тодоре, влизай, бе, кола. Има ли любов и разбирателство? Има, бе, как ще няма? Ало, шефе? Да. Ало, шефе? Да, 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 да. А имам за преработка вчера, в шарта бях такова, само че нямам кола, трябва да отида до гаража. На кого ли? Елате да ме вземете на преработката и да отидем до най-бързия път без кей гараж. Без карам раптора. Малко ми стана гаса с маска. Не ще дали ще можем. Що? Трябва да направим едно нещо. Какво ще правите? Трябва да се намерим жертва. Ооо, бери ли ще правите? Аз се гам така. Да, обаче не намерим нещо лошо. Нормално. Да. Данилото ни е дед правиш на третия свят. Не, нали ти викаше вчера чоколата ти е бяла, а? Ааа, оф, ясно. Е, така не, си сало. Така ли ти? Трябва да излезеш от града и пак да влезеш. Ааа, ще видя. Така ще се оправим. Добре. Добре. Не. Айде. Ох, трябва да излезне от града за малко. Знам, видях. Да. Видях на GoPro. Оф. ANTINOD, добре дошъл, приемат йорчетата. Съни Райчева, добре дошъл, приемат йорчетата. О, Съни. А, ти нот. Ти най-накрая се абонираха за мен. Малко са закъснени, излиза това. Чичо Пеков, това за видеокартата ли? Ай, пак, човек. Чичо Пеков пусна в касичката $5.91. Пак много, много благодаря. Ау, просто. Ай. Ще ти направя съпреш. И за това се шепсът, нищо не става от теб.
Човек, това още ми е лошо, ела. Ей, Дев. Давай, да, давай, так. Ей, просто така ще си ти, това е. О, прото работи ли ти? Да. А е, хом да... крадем някой. Качи се, бе. Бе, качвам се, бе, успокой се, бе, Атанасо. За какво ни е, бе? Херата пък за какво ни е? Той ще ни е заложник, бе. Но, няма как да стане това. О, не. Какво ще кажеш? Няма как да стане това. Що? Защото не е за приятел, да. Махай се тога. Не, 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 стой, стой, не, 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 стой. Абе, аз мога да съм и при мапката, бе. Ти мога да слеш от колата, иначе те гърма. Навитак ли си? Ами не мога. А Тарас, къде че са? Геннадий, няма стане, споко. Геннадий, трябва да ходим до къкъв, защото тоя пистолет е без патрони. Е. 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 Шпек, не знам, нещо ми се е бъгнал, бе. Кога дойде? Кога дойде тука, бе? Ми, кога не знаеш ли какво е, слагай го. Еми ти пък, гледай да се бъскаш, бе. Трябвам до къщата. Зато и трябва да го оставим това навлека отзад. Какво? Трябва да идем до къщата, защото трябва... За какво? За какво ще го до къщата, бе? Бе, да, бе. Слезе, слезе. Виж къде го докара, брат, ще го остави тука. Е, брак, той ще си намери превоз. Абе, тук има превоз, бе, навсякъде има. Ай, дърпай. Е, бах, бах. Тъшък! Бах ти лошия си, Атанасов. Ти отли си? Вик, ще трябва да има респект добър, към мафията. А, така. Добре. Чай да намерим някоя друга жертва. Това хеви, където ми го даде леко е без патрони и не бех видял. Ами, дали ни го ли сложи в хазната, бе? Не. Ай, казах ти служиво, трябва че ме звъни. Ало? Чуваш ли, маме? Да. Имаш ли как да ми дадеш една кега на заем за обера? Не, мога ли офро да ми дам? А, Какво стана, бе? Чакай само малко. Добре, чакам. Чех преди малко на главен чух гласа на един Сашо, ама това май ще го бият нещо. Ще бият Сашо ли? Еми, едно е сгафил, щом ще го бият. То преди беше механик с мен, ма той не ма помни сега. Ти си бил механик ли? Охо. Смятай, брат. Тука съм, чай, че в третия свят ми падна вейпа. Цел всичко стана течност. Яко, яко. А, гадно ли изобщо ти? Не е яко. Гадно ли ти е? Трябва да ти е гадно. Ай, тя намерим заложник. Аз нямам патрони. Внимай, че това ще сблъсна. Ето? Това е... Това е... Да, работа от... Ето къде се върткаме по главната, някой ще излезе от главен и ще го вземем. Не, дай към това, дай към механиците. Там се ще има. Все ще има някой на паркинга, брат. Хей бе, механиците не е ли синя зона? Е, ама там не знам на паркинга дали може. Нещо лошо ли ти е, бе? Викам механиците не е ли синя зона? Е, то е, ама не знам дали може там от паркинга. Е, това викам ще... Ааа, отвънка на паркинга. Ааа. Да, бе. И без това ничо го убиваме, ничо го грабваме, просто ще го вземем. Назаем. Назаем само за малко. Чакай своите маски тогава, стоп, стоп, стоп. Аз не кръза, аз се сложил. А, моята не бачка, трябва, чакай, стой. Тъмън сме тук. Я чай аз да видя. Да, бачка. Топа къде избяга, бе? Ето е моята си е тук, бе.
Не знам къде избира това. Аз съм тук до магазина за маски. Къде сте ви? А, ми тук обикалям, ще търсим заложник. Ясно. Аз да идвам ли с вас, Иля? Не знам. Ама искаш ли? Ако искам. Викам, искаш ли храна? Храна. Добре, чай. Чай го чакаме то да видим тук лиш да е къде отиде. Отиде да си сложи маската. А, бронежилетка имаш ли? А! Ето. Дизо. Спирай го. Стой. Постави. Чай, че това няма спирачки. Да, виждам, ама малко бързичко караш. Моля? То пак механик го, брат. Ало? Върнете се, бе, ходих да си добре, правим. Добре, връщаме се. Добре, щом се връщаме? О, иди до Димитри да вземе. Това полиция ли е, бе? Да, бе, да, бе. Брат, много ме лошо. Пуде. Знак стоп, нека се огледаме да изчакаме. Не в насрещното, брат. Опа. Нищо не си видел. Аз не съм. Поправи, а, чакай, дай, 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 дай. Аз ще са в аудито, аудито, аудито. Абе, това не знаеш кой е, абе, ти си голяма шматка, бе. Абе, казвай. Това е, не видя ли кой е вещо? Това е наш човек. А, такова. Е, сега да ти подаря загоре. Да взим полицай с заложник, бе. Спазвай се това, бе, спазвай, бе. Има полиция, бе. Чакай, дай до главен. Да взем Диего. А, нямаме място тогава за заложник след това? Да. Имам. 4 плюс 1 мога да сме. Някой иска ли бронежилетка М2? Преско искаше, ама влезте в станцията, бе. Ай, аз забрах, чакай. Той до сега говори, че иска жилетки. Някой, който е сега в колата, говоря. Не, аз имам една. Пронто? Чувате ли ме? Да, бе. Добре. Ние може да сме четирима и да носим заложник. Добре, както кажете. Или го сме в багажник. Маската. Къде е Диего? Не го е. Дед би колата ли? Аре, Диего! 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 Не винен съм! Аре, качвай се, качвай се, сега се обяснявай. А то кога кара по нас? Сега вика се обяснявай. Аре, давай. Господин, някакъв проблем ли има? То ще го разстрелям след малко. Да, остави на сретището. Ще го чута разстрелям, аре. Абе, чакай са, бе. Абе, полицай, да не тръгни след нас. Преско е зад нас. И да тръгни 360. Къде? Ага, ясно. Какво правим? Чакаме, намирам. Ето, то пак е той, бе, да го... Айми, дали ще мога да тигни. Искате ли дали ще мога да не настигни? Преско, не мърмай. Чакай, това не беше ли човек, бе? Е, педал. Връщаме се. Но тук на главно турца не мога да взем. Заложник ще ви кажа, ако намеря. Е, това не е ли човек? Не. А, да. Как не? Какво става? Аз си за мустанга ви казвам. Какво става? Аре, де слизете? Що? Какво става, приятел? Братле, аз съм момчета, колеги. Кой? Ко? Ко да става? Да, бе, ти да не се казваш Сашо по случайно. Да, бе, момчета, познаваме се, нали? Ние с тебе, аз с тебе не. Аз... Ми аз не това познавам. Не сте ли... Не сте ли едни от... От? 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 От някой от мафиите. Да. Еми, аз съм. От някоя. От някоя. От някой от мафиите, ама не знам какво е. Поясни. Различно сме. А, ес. Кога сега ще ме взимате за заложник? Нещо не бе, говорим си. Имаме желание. Ама трябва да е там малко по-надолу. Мърдай. Добре, няма проблеми. Става ли да дойм с нашата кола? Ай, мърдай. А, няма стане. Не, трябва да взем. Не може така. А, добре. Ай, взимай го на рамо.
После ще звънна. Нинджа, взимай го на рамо, нинджа. Взимайте му. Аре, Диего, взимай го. Надявам се да се разбираме, все пак приехме вчера. Да, да, да. Ще разбереме. Помните ма, нали? Да, бе. Ни само за малкото взимаме. Да, е така. После ще върнем. Махнете им банка, която искате да ходим. И сложете колани, всички колани. Коланите са. И марка, която. Банка, която искате да ограбим. Маркнал съм те. Дали? Да. Останаме, намерихте заложник, аз не мога да намеря никъде. Да, намерихме заложник, отиваме към седма банка май беше. Аз да идвам, ле? Ими... Четири лоса, яма какво? Не бе, да дойде. Втора кола нямаме право. Спокойно е, не бе, яме право, спокойно да дойде. Май пет човека не мога. Бе, брат, я съм... Или щица ви към някой ме е гипал или шестак. Това не е ли шестица, бе? Човек. А, шестица. Много, много стабилна човек, нали? Много, много. А, бе, аз ще ареса играта, смисъл, вече аресах един път, не стана. Много ги дига, брат. После ще аресна. Бе, те бяха направо. Ти, виж, той аз. Организирай... Ти не беше ли един механик преди, бе? Не, не, не. Не съм бил механик. Бил си, бил си. Какъв е тоя път, бе, момчета? Не знам, бе, брат. Какъв път, бе? Виж, ги пиеса пръска, къде ми го дава? Бе, напред сме, бе. Къде ти го дава? Направо си. Магазина не е ли на... Чакай, бе, къде от тук, бе? Карай, карай. What? Тя е офроуд кола. Бре, ако не си бил механик, си бил полицай. Не си се офроуд гуми. 100% си бил полицай. Аз ли? Анабас. Същия. Аз ли? Да. Не, не, чист мафиот съм се от... Как чист да мафиот? Как, как се става мръсен? Мръсен? Влизаш окочената в рента. Мръсен, знаеш кога са... Когато си бил кука? Ама аз бях кука и след това станах мафиот, значи аз съм мръсен мафиот. Мръсен си, брат, съжалявам. Значи уволняваме. Айде да си скъпим заедно. Не се обиждаш, нали? Ами айде, не, не, не. Си скъпим, брат. Ай, е, да станеш още по-чист. Да, да. Те и чистите са къпат спокойно. Ай, за малко. Вие какви сте хомосексуалисти? Бой си надъхуват. Между другото, но май скефих. Кое тъй шкаф? Някой, някой от вашите майки. Ама... Чакай, бе, къде бър, защо винаги... Ама това? За къде бързо? За жената чака. Плаката ли плачат? Ама има проблем. Аре, чета аз почвам. Как празен проблем? Съм. А, добре. Ще го напълним. Нинджа, стой тук с него, ние почваме. Да, да, да. Ама ви банкомат ли? Той не взима ли малко? Не, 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 банка. Нинджата, почна го. Банкомат. Ако искаш, седни тук на столчета. Всичко ли има проблем? Имаме, имаме, даже влизаме. Аз едно месец съм до банката. Абе, стига да не бегаш. Аре, седни, близите, няма близите, да карам близите. На колена да се речкам. Ма, преско ще ни направят проблем, че сме много хора. 4 и макса плюс един заложник. Да. Сам, вър, сам въртите ли са затвора чочи по отдея? Ама трябва сме с една кола. Спокоя той заложник, а ние пак сме 4, да. Може, май невероятно. Аре, събирай по-бързо, е. Остай. Принципно. Добре съм. Ари, ари, брат. Ние сме почти готови. Постана, бе, брат. Той е стопрява, брат. Постана, бе, майно. Че сам да те познам. Постана, момчета, събирайте. На мен ми бъгна, че. Събираме. Аз съм готов. Ми, на мен ми бъгна, че. Аз съм всичко здравен начин. Да, и аз. 3 секунди имате, дайте. Добре. Кажи се, бе. Ари, ари, бързо, бързо. Така, сега чакаме. Готови сме, чакаме само куките. Добре. Чакаме куките, готови сме. Къде ни е заложника? Със чаните на полизо. Служи си една как мой. Да, заложника Остави, може да дойде тук пред вратата. Е, сега вече имаш, сега вече имаш. Виж какви хубави тревички. Гончеви хругончек. А, затворника може да дойде тук пред вратата. Няма проблеме. Сал, я, кликни и си вдигни ръцете. Добре, така ли беше? Давай вдигни ръцете. С мускул хикс. Може и по друг начин. И така става. Мускул хикс е още хубав. Да. А, да, е, да, ето. Е, такова ме да, е, супер, да, супер. Идеално. Да, да, да. Сега ви, искам всички ви да се скриете малко по-страни. Аз да си нашко. Къде отиде сега това? Затъгала съм, бе, затъгала. Такъв филм после да избягам за вас, защото имам оръжие. Тъпичко за теб. Тъпичко за тебе, какво ти кажа? Не, не, споко, споко, споко. Ей, ако искаш, може да ти ги вземе, сега и после да си чист пред полицията. Не, остай, остай. Те ще джоба да, ти. Да, ако искаш. Те ще джоба ти ще ги взема, така че дай по-добре да ти ги взема. Не, не, остай. Добре. Още ги върнем, бе. Ако е някой спокойно, аз ще дам безпред. Абе, чакай, бе, ние не сме ли си една кола?
Момчета, банка с един час. Сега не мога правим банка, защото имаш банка преди... Ето го, мой спасител. Въпросът е, че ние направихме вече. Еми, хвърляме пари. Ние направихме вече, какво да правим? Парите му, дайте. Не му. Дайте му ги, вика. Кой това момче? Това е Господ Божи мой спасител. Господ Бог, да. Който вярвам в него. Той дойде да ме спаси. Да питам, какво да правим? Не знам, чакай да ви дали живеят процент. Добре. Те никога не идват. Никога не идват. Оно, какво стана нещо се взимат? Вчера не идваха. Идват полицаите, за да нямате проблеми, викайте админ. Добре. А? Сега кога ще го продължаваме ли или? Ем, чакаме да дойдат полицаите да питам, както аз дойдох с отделна кола. Прескобърдите се, бе. С две коли или? Прескобърдите се. А, така ли? А, добре. Имаме е, право на... Тъмън, мислех, че си ме спасил, бе. Имаме право на две коли, хора. Е, дай да затворим въртата. Знати едното кола се подсетиш. Охо, вече се напия, брат. То се е видяло. Момчета беше ме приятно. Свитяно масейто. На, и той полицията иде. Ето е. Идва, аре. Хомосексуалисти в униформи. Крица. Ушеби. Ушеби. Тихо е, стига си викали. Проблем, нямам патрони. Как нямаш патрони? Сто пъти ви казах. Ами ти просто си. Така, тихо малко. Господин полицай. Добър ден, момчета. Добър ден, ще можем да се разберем с вас? Ми, да, но можем. Добре. Какво има да се разбираме, я кажете. Вижте се, имаме тук един заложник. Искаме да се тръгнем мирно и кротко. Помощ. Добре. Чист път наляво искаме. Да, значи, искаме просто един чист път наляво. В момента му слагам C4. А да попитам колко човека сте? Няма значение колко човека сте. Доста значение. Имаме един заложник, тук е един отзад. Добре. Така че сложил съм на двамата C4. Нали знаете, че ако тръгнете след нас, гърмиме всичко. Ще жертвате живота на невинни граждани. И какво ми казвате да не ви гоним? Еми, ще е нужно, ако искате те да живеят, би трябвало да не оставите да се тръгнем мирно и кротко. Иначе и двамата умират. Иначе да, и двамата умират. Вие се преценяте. И вие също, защото C4-то е силно. Добре. Така жертвате 4 живота. Добре, изчакайте малко се. Добре. Чакаме, няма проблеми. Заложниците... Колко? Два? Помощ! Отзад съм! Помощ! Господин полицай, помощ! Отзади съм! Помощ, пиян съм! Добре, заложниците как са? Кажи ми, къде? Много добре! Наядени са, напити са, всичко ме точно. Аз съм напити с водка. Да? А вие? Какво ние? Имате ли нужда от нещо? И те са... Не, няма нужда от... Споко! Вдигаме ръцете, тръгваме си от тук, вие се отдръпвате, тръгваме наляво и... Чист път наляво имате, не мога да ви дам повече от 10-15 секунди. Да, ама затворника мога да гръмни. Вижте сега, 10-15 секунди, не знаеме дали радиуса на C4 няма да е още в обхват, ако го видиме, направо гърмим. Така че, бъдете внимателни. Двама заложници, ако и вътре има един и тук един. Ако... Не питам и искам сега честно някой от двамата ми отговори на изхода за към магистралата, към града, видях бял GT с вас ли са? GT? Не, не. Не. Добре. Така е екстри, нямаме ние GT, нямаме Audi, което го виждате отпред пред вас бялото. Трябва да спасите заложниците си, най-важното ви съдължение. Моля ви се, помощ. Добре, момчета, значи процедираме така. Правите каквото правите вътре. Излизате с заложниците, да, една секунда. Качвате се в колата, искам да ги отвържете предварително.
Господин полицай, вижте, заложниците остават вътре в банката. Един е в сейфа затворен, другия е тук, който виждате отпред. Разбирате ли? Няма как да го изкарам от сейфа. Трябва вие да си го изкарате. Вие трябва да си го изкарате. Вие си имате там ключовете за сейфа. Да. Помаш, ще измръзвам, студено е! Даже мога да го чувате. Да. Да, чувам го и се надявам всичко да е наред. Нарете, добре, нарете. Добре. Щом говори, значи всичко е наред. Да. Ко става там, едно му да виса? Ами той малко се напие. Да се напие. Да. Лошо ми. Много адреналин му дойде. Обира. Да. Прешко. Абе, тази водка беше някаква... Да. Отбитака. Кой ти е даде, бе? Абе, тя аз съм. Тихо, момчета, тихо. Добре, бе. Добре, добре. Добре, господин полицай, ние сме готови. Оставаме ви заложниците вътре. Излизаме, опа. Излизаме с дигнати ръце. Качваме се по колите и стръгваме мирно и спокойно. Стръхме. Всичко окей ли? Иска да ме убият! Добре. Излизаме. Аре, момчета, тръгваме. Господин. Всички колани, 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 бързо. Аре де? Никой липсва. Давай, давай. Тръгвам. Никой липсваш. Кой иска ли се тръгнах? През кой ние го тръгнаха, в другата кола. Къде си? Не ги знам. Тръгнах мене. Да затепсам. С Преско сме отзали в едни храсти. Ама защо ти вече в храстите? Дали имахте кола? Има кола, има кола. А то какво правя? Трябваше да го разгърмим. Това беше. Да. Нас ни изгубиха. Отиваме да го гърмим. Дайте минем покрай него, му правим драйв. Давай, давай, давай на някъде, брат. Това умрали, не чухте ли как, че сте ги убили? Къде си? Как така са ги убили, бе? Не са, бе. Изгубиха ги, казаха. Аааа. Ние ги губим. И ние сега сме... Кажете му, че и ние сме чисти. И ние след малко сме чисти. Даже вече може би сме чисти. Направо дай към къщата. Добре, маркните ме. Коя къща? От тука фани налево, нашата коя. Ама малко... Мале... Не, малко няма вече. Малко трудно ние да отидем към къщата, защото... Джипатруки бяха зад нас, но обаче ми продължихме в рот. Защото на Гошето това... Му е GoPro-то на гърба. Вижда се. И май... Ааа, да не ходим към къщата, аз се маркирах. Да, се, what the fuck. Няма нищо, махни, аз няма си отваря малко спок. Добре. Няма... Шо бе, то нямаме та физици, сигурно. Абе, не се знае пак. Е, ще кажеш, че не сме ходили. Е. Ходили сме бая път. Абе, само ние тримата ли грабихме банка, само ние леме пари. Да, то да. Парите са в нас, те уния са при мамка. Добре, супер. Супер, кой ние... Вече... беше отзаде. Няма шанс къде да се... Просто ние, ние сме на колко вече от тях. И те гонат уния, парите са в нас. Не, това ти пука. Техи проблем. Да. Бед стана. А уния ми е интересно какво прави тук. Ако искате обаче да сменим колата, защото вече знаят колата. Момчета знаят колата обаче. Знаят колата, знаят колата. Ама не в то, не. Него... Ти трябваше тук вътре, бе. Виж, бе, е тук вътре. Или абе, някъде отзаре, да. Давид. Геннадий, ти точно заради някой, него не искаш. Някой няма ли кола да извади? Аз имам, бе. Ай, давай, вади. Вади някаква там, 4 месеца да е. Шукаме с голямата. Ай. С голямата кола ще ходим, идвай. Е, тоя си в цвят е много як. Заключи ме, ах, че пиджама. Ма то е бяло, бе. Е, аз... Моите очи е сиво. С на неонки. Не тръгме натам, тръгни надолу. А, така. Не. Назад, обратно, назад, да. Защото това му дойдат полицай, да, така. Махни маската. Аз съм ме махнал. Е, сега ще ти... Чакай да само да се оправи марка. А къде тряхвам? Аз съм ти маркнал, дай напред точно, защото се оправи GPS-а сега. Оле, баси флашката. Полека само, полека. Ай. Има полицай, няма полицай. Да, е само напред до града, пак там вече. Е, сега трябва да се оправи марка. Ето да, готов. Като ги изгубите сме на доковите на гаража ни. Ние сме готови, ние сме готови и тръгваме към... знаете ли какво? Среща на втори гараж. Секунда. На там ли я карам направо? Да, аз съм ти го маркнал втори гараж. Ама защо ти дава оффроуд пътя, бе? Ой, нищо, бе. Отиваме. Добре, и ние идваме.
Това беше лесно. Много лесно. Особено с това був за това. За това дето в сейфа втория. Стана добре. Това не завива изобщо, бара. Гледай, едвам. Брат, сега ще нас прът, защото караме в насрещното. Тук къде ще изпрът, къде видя полицай? Няма значение. Четири патрулки на мястото, където дават... Фуказа? Четири патрулки на мястото, където дават задачи. А, добре. И? Не трябва да минаваме оттам, трябва да минем малко по-отстрани от града. Абе, ние сме много прости, бе. Ние аз минах точно оттам, и карах с 50. Защото ви с парите, трябваше да дойдете тук в напрес колата, защото те не я знаеха. Но ние вече сме сменили колата преди половин час. Да. Карай от тука. Едни има поне щяха да хванат тия без паре. Няма проблем, ние сме вече с друга кола. Те не са ни гонили даже. Да, те даже не ни гониха. Те не са идвали по нас. Така по нас имаше две патрулки, ама аз поех по оффроуд. Аз нямаше как да ни фанат, като карах с 300. Ма ние даже и се спирахме и те не ни настигна. Сме на гараж 2. А, идваме, близо сме. Близо 3 мили. По-малко. Спри. Брат. Глей, какви спирачки е това. Това е гати. Бати къщи. С буса. То Мерцедес 90K. Големия. Сети ли се? Да. Бата, аз трябва да бия спирачки, къд завивам. Дали ръчни трябва да. Ето виж, че страшно завива. Чум полиция? Чувай, много важно. Имате ли нещо незаконно? Приберете го. Ми, мръсни пари. Не, ние имаме мръсни пари, те нямат пари. Имаме много работи ние. Аз имам празен пистолет. А ти даже нямаше оръжие, всякът прехме обира, нали? Да, бех с пистолета, ама празен. Така и не отидохме до къщата, ама и по-добре, защото оня ще разбере къде. Кой е метафизика? Да, той мой да ни е проследил, ама... Метафизик, химик, математик, всякакъв е той. Мен не ми се вярва да ни е проследил. Какво става търта бой? Ние не сме карали с 20. Не, аз карах с 300. Тук като навлизаме в града по-полека, че да не вземе да изскочи някой ушак от някъде и... Абе? Полицаите могат ли да не проследят сигнала по радиостанцията? Чакай. Абе? Полицаите могат ли... Кво е това, бе? Това е като за теб кола. А, така... Това е, значи, няма как да е налудите. Не, налудите. Бая често има тук. Могат ли полицаите да ни следят това, бе? Радиостанциите? Не. Не могат? Не. Значи, другия път... Ако някой не ми я каже. Другия път ще им каже някоя радиостанция, някоя частота да си говорим с тях, докато бягаме. Да. Аз пък им знам частотата, май беше 3, ама е заключена. Да, те имат няколко заключени. Да прибираме ли незаконните неща? Да, давай. Прибирайте ли в някой багажник? Да. Ние идваме, близо сме, мина. Само мръсните пари дръжте във вас. Чакаме. Да. Те няма. Дръжте мръсни пари, ако имате във вас, да мога ги прибира в буса направо всеки дойде. Аз имам плюс още около 30 в една кола. Супер, сега ще ги приберем в буса. Мръсни няма маса. Давай тук направо. Аз този път взех по-малко, взех 34-35. Аз взех 26. Аз взех 23. Не е по 40, не знаеш. Ама взех 35, 36 ли колко нещо. Може, защото да е имало скоро пак. Да, то, нали, Господ дойде и каза, че е имало веднага преди това, преди бурята. Момчета, викам да им да отпразнуваме сега удара. Къде? Не знам, така е. Скайвар? Не, там много хора ходят за това. Ще го измислим. Кой искате един в стрипци с бара? Да, там нали е... Не, там е с резервация, те затова ни гърмат. Ти гръмнах, няма проблеми тогава. Ние ги разгърмяхме тогава. Еми, пак трябва да ги разгърмим. Айде сега да уреждаме сметките. Шефе, стой.
Здравейте. Абе. Ай, всички ще си вземе такива като моите и на Геннади колата. И да ги направим бели. Дай пари, ще си съм правя, бе. Ти от сита... А, като на Геннади колата, ли? Къде пари, бе? Да, бе, и тази тука. Мъсъл аквар. Дай пари, ще си куп. Виж, а? Имам пистолет, имам пистолет полицайски. Полицайски пистолет. Не, не, полицайски. Комбат пистолет, че имам, комбат. Някой има ли мръсни пари да прибирам в буса? Не. Ела да ти да. Тук съм. Чекай. В буса. 60к. Давай, давай. О, ние пак събрахме баяре. Нали много обича да върти му за спока. То де факто, кои обираха? Трима. Как трима? Ми трима обирахте. А, имаш които сме взимвали парите? Да, имаше три масички с по... много да, пачки. Много, ама този път взехме по-малко от друг. Абе, колко пари се взима, бе? А, колко по принцип бяха 3 по 40, по 40-40 нещо, този път аз взех 35 000, 200 нещо или колко беше, не знам. Не бе, общо колко взехме? Ем, слушай сега, предишни път сме взимали над 100, над 100, сега... сега 80. Нещо такова. 80 и нещо. Ама 80. Той нали дойде господин Господ и каза, че е направен скоро обир и затова. Аз отивам на Гоен. А, сега отходим малко един полицай, какво правят? Не искате? За Дискорда съм го оставил пин надгоре, може да видите кой е сервера. Тя е без врата. Прибери си незаконните работи някъде. Заради... Прибери си клатове, нали сте спука на бомба? Кой... Кой е спукана гума, бе? Той е. Гео. Вика, обичам да са върта и му се спука гумата. Имаш ли незаконни работи в тебе? Аз ли? Да. Не. Имам security ID карт и access карт. Дай някакво такова да ги прибереш в багажника. Дай към главен да видим полицейт, какво правят. Чай пак да си ги прибера за всеки случай. Да, не да Михал, кирилица, точно така. Колица дискотека. Не знам какво се бъгна. Аре, какво направим? Шефе... Да? Бело, да. Слеза малко, не мога да отворя багажника. Да, бе, верно бе. Бях забрал. Данчо, влизах, излизах, а после пак ще го направя. Има време сега. Хуан. Да, сложил съм го, знам, че се блъскаш постоянно. Сега. Къде да ходим? Дай към главен да видим какво правят полицаите. Че ми е интересно. Искаш ли да им кажем, че имаме информация за един обер? Искаш ли иначе? Ама не, те видяха аудиото. Е, ти с него ли си сега? Да. Е, браво е! Няма нищо. Голяма си шматка. Те няма забелят, те се стъпи. Дай да им да го пребойди сам, искаш ли? Не, че и без това мъдрази това бяло. И да се преоблека, искаш ли? Да, аз трябва да се преоблека. Ето тук има магазин. Не, аз няма да се преобличам, че е. Аз към се преоблека.
Ето го магазина. Заповядайте го, шефе. Мерси, мерси. Има ли някой друг в станцията? Боснаха се от главен полицейски, кола е някакъв друг, да знаете. Ако намериш едно такова BMW, мъничко двуврато, го спирай. Ко трябва да го побием. Механици ли? Ти механици. Към механици ли дахаме? За. Да пребъдисаме колата, да. Полиция чувам. Каджи са зад нас и направо. Май се говоря на моста или тука някъде? Да, и аз така чувам. И ще да не видят по... те са махнаха. Пак чувам полиция. Да, и аз за това намолих. Не се ли? А, не. Бях отпред бяло. Така, и аз я станах бялата копа и си за полиция. Опет е. Ей, господин полиция. Добре, продължих. Давай. Добре. Смело. Смело и да, значи мати всичко. Пак чувам полиция. Вся караш на срещното, нали осъзнаеш? Давай бързо. Знам. Има механици, това е добре. Тома не. Добре, аз са... заспивам за една минута да видя това дали ще се оправи. Кой, какво ще правиш? Ще заспа за една минута да видя дали това ще се оправи. Добре. Механик? Аудито? Я видим сега, ще станат ли работите или няма. Кво? Познавам. Аз тебе не. Коста. Коста, чакай бе. Виж, то сте зелени бе. Да, я за съм чули. Това? Гуси механик, аудито. Колко красиви сме, нали те? Да бе. Аудито? Анахана е, брат, как що сме зелени. Хванаха, ужас. Анахана. Те нахванаха, взеха всичко от къщата. Вече няма червенивата, това е. Ало? Херата да знаеш къде е. Херата? Не, нямам идея. Номера имаш ли му? Не. О, да имам. Да. Добре. За нас преслал, бе. Кво да станало? Я знам бебата вчера спинкаше от джекуа. Е, той спинкаше, чувахме го. Тя всички са го чували как хърка. Точно. Сега да ви уши такова. Добре. Чува се какво прави, бате. Голяма шматка и той.
Елка, брат, на главе, на главе не заспал лудия, брат. Аз не мога повярвам как мога направи това човек. Ай, аз чул какво прави този човек. Не барам така вратата и той ми хърка, маня. Той това бе? А едно мен го е разкарвал цял ден. Ми да бе, аз нали го викнах да го отковаме, брат. Да, да. Да го видя. Той хърк там се пробвахме, ако будем, ама не става. Страшна работа, човек. Как е заспава? Какво ваше? Еми той е нещо се ядосва, защото полицаите го фанали, му взели оръжията и си казал, ето като оставам колата и се заспивам и... Да. Путиките на всяка една. Страшна работа. Ох, ни правихме колата, ма. Вижте наша къщата. Какво да станало? Ти оправиха ли? Ами да, оправиха, ремонтираха. Ей, ма ти я купа. Оф, майка, какво се тя музика? Тя го пусти. Кажи бе, Коле, какво има? Ей, брат, правя ли си главна банка? Не. Защото ние сега ще правим и се чуем какво ни трябва. Ами май ви трябва C4, ако не се лъжа. Ия ми C4. Не се говорят на механите. Не се предснае. Да, и ми мисля, че това картите ви трябва, там две карти ви трябва. Ми взели две карти, две C4 от всичко имаме. Ими, не са, не знам човек. Ама... Тя слушалки на Razer са? Нямам идея човек. Шефе? HyperX, ма. Шефе. Кво? Как да го бъде съм, бе? Както искаш, черно, зелено, червено, семета. Не. Черен мат. Там ба, тя ще им как ще стане и това. Да но поне тя да те предне, да викаме господи, бате. Ще ме писна. Ами... Ние сега направихме такова. Една банка, да, така че малко 80 каса. Ама чисти ли бе? Не бе, бърсни. Я виж, то има ли... То ни дам мръсне, бе. Това бе пари ли бе? Пари не дам мръсне. Ами не знам, мръсне ни дава. На нас не дава някакви пари... Не, дава ни мръсне, ама са по 20к и те чисти трябва да ни дават. Еми даде това така, са ни трима човека по 20к. Викаме господи и ни ги дават. Ма не бе, ние 20к взимаме бе. И не викаме да ни дадат пари. То би лотерията дава повече да го дадат. Виж ли къде си, например... Къде господи, къде да съм сега от банка половим. Де, я знам чак. Ние сме взимали, постой колко от бежите. Фия, лодири си ти. Не, от главната банка не аз им даже и 100к мръснеше, вижте, затова идват и не дават пари. Ще звъните после като я направите, да кажете как се прави, колко се взима. Па, те ние сме двама и двата заложника са посредата, аз ще разбивам какво трябва ще прави така. Аз ще и пазя, брат. Няма да може, това си от колата, видях, че и фарбите вътре са. Ще не трябва два според тебе, защото ние ще ги стоим посредата, защото те ще могат да влезнат и от двата в хора, след това. Ой, май трябва сме трима, двама на два. Няма, ние ще ги шумим по средата, чекам. Не, ви викате имате заложниците, не могат да влезнат от другия край. Слагайте ги пред вратата и показвайте им, че имате. Ма няма как ще сме двама, трябва по средата ги шумим, бат. Някой да разбия, брат. А, вие само ви двамата ли? Е, няма да бе? Намерете още двама, бе? Ба, че уче. Няма хора, брат. Двама ти постоянно банки и нямаме проблем. Просто ще ги държим по средата и ще мога да влезна, че това е. Чао. Един я го пускам веднага, другия докато не стигнем до колата, няма го пуснем и сме готови. Ясно. Няма да стане нищо. Шефе? Добре, да. Тръгваме. Ай, скачай. Добре. Ай, момчета. Чуваме се после като направите. Ара, врата. Коно. Ко стана, бе? Той е как се жени с чатка. Фути мое, брато, добре. Лошо му е. Знам, брате. Ново. Ай, карай, дай свири. Търпай. Къде ще ходим, какво ще правим? Коле, мафия съм бе, какво да бачка? Не знам, вече може да си караме спокойно, вече някой да притесня. Дъвка ли искаш, какво искаш? Да бе, шеф съм. Клана. Е, тия полицаи само ги слушаме. Да, те няма нищо да ни направят. По-полека, бе. От това пак сега как става, бе. Много бяга това, бе, то за това. Лека прави. Коле? Нямам никакви места, даже има хора на опашката. 7 човека сме, 7 от 7 е макса.
Не знам, но те друга мафия май няма да, да направим. Еми ява те разцъкате, де какво? Това някой следва ли не ли? Ще ви помогнем. Но аз не съм видял никой да наследва, бе. Не, чух някаква по-бърза кола. Как мина просто. Ух. Сеньорита, къде, къде е сега Кристиан Диор да го сгаза с колата, брат? Момчета, къде сте? О, чакай, аз съм... Идваме. Радиостанция нямам. Нямаш ли? В смисъл, не съм включил. Включил, викат, да ходим на преработката. А, да, той е преско материал. Идваме ли към преработка? Ако искате преско казат, идем. Идваме. Улицата зад репел с 300. Ай. Човечки дигна 300 ми става лошо. Хора сервера е много готин тук, смисъл. Вече почка да се получават горе-долу нещата, нали? И не е... смисъл, стараем се да полиция няма... полиция малтина там. Да играем CS. Това ми се стори или беше полиция? Да, интеракция повече между хората. Пестим, трябва да пестим куршумите. Е, тази бялата кола на къде ти, бе? Коя бяла кола, бе? Мина бяла кола, преско май имаш такова. Май имаш гост. Ние сме отпред, да влизаме. Цигани. Цигани и смеч. Абе, такива неща не се говорят, бе. Кое бе? И такива. Това са смеча ли? Да. А? Да, да, това са смеча. Качвам се горе. Аз нямам оръжие, бе. Това ма горе и... Насаде някой да гледа. Дай, дай да обработвам, че нямам оръжие. Аз се качвам горе, защото имам медлик на това на хивито. Дай да обработвам, че нямам оръжие. Е, са, имам още чакай. Мерник ли имаш? То само полицай могат да им правят проблеми, реално. Не, не, не е вярно, имаше едно момче тука. Дето го стреснах много яростно. Къде да заставаме? Ей, колко ти го стреснам? Къде ти искаш? А, ограби ли го? На земята ли? Не, той беше с клас, минах отзаде. Видях, че има някой, минах е там. Стой някъде е там отзаде, гледай. А, не, аз ще се кача на един от тези кранове. И какво ще гледам отгоре? Им да гледам отгоре? Малко трудно. Панна, познах ли? Не. Да се пръвна ли това целия от тук? Коле, виж влезе в Дискорда, дето съм го пингнал горе в коментарите. Да, в смисъл, фьючер ролплей. Май, така беше. Кой бе? Атанас усаме. Съм ето от Бог. Засили се, каза фиу. На тия кранове не мой се качва. Сега ли го разбра? Стой, стой, стой на място, стой на място, стой на място. А, да, сега да ме убиеш. Е, дай, дай ти пътна една каска. Ай, стъпили сте, брат, полицай, ти ще полицай. Айде, кой... А, това е, това е лут. Това е мой да стрелне, брат. Може те хама. О, брега ви, радваш. Те по локации, по локации не идват. Идат, идат. Нали са изнесли вчера това, на някой на брането? Три коли са ходи. Одно. Ко браш ли? Три коли полицейски се изнесли бая хора. Стоя ако някой мини. И май са били от нашите. Зак каза, че е бил там. Пази. Ей, там майче. Добре. Питайте Геннади, той трябва да знае. За... Бай, брат, за кое да знам, бе? Мега. Вчера, нали, имал три полицейски коли на брането. Да, да, да. Аз не знам за това. Казаха, казаха ми днеска. Три полицейски коли и само ги виждаш как слизат. О, бай, бак, респект са правили полицайите. Червеници и един от нашите.
Да, Никола. Да, Коле. Да. Зак. Кога съм ти казал аз Никола? Майко. Кога момчета, ако дойдат, аз съм оттука. Бе, аз се качвам на покрива на това, бе. На хамбара. Не можеш. Ми не на покрива, ми тук най-отгоре. Ма, не мога. Я се очудих как ти казах. Пистол 50-то с един удар в каска... Да, ланшотва, ланшотва. Някой път. Влиза някой. Момчета, дръжте го на прицел. Кой бе? Май видя колата. И се дръпна назад. Долу има някакъв черен мерц. Има някакъв, но дръжте го на прицел. Май се отказа. Кво става бе? Атанасов? Кажи. Виж, Атанасов, ти летиш бе? Не аз. Димитър ли ти? А, Димитър ли ти? Аз го държа отгоре. Питате го, който е по-пред тук. Откъде знае тази локация? Малям, че само да трепни и държа го на мушка, да, трепни ли умира? Не иска тръбите, дойдохме и те беха ващи тук. Да. Аз бех също добя. Какво става, пазите ли? Ами, чакаме, работим, да. Пазим. И ще тръгваме. Значи, аз ще тъхвам от бранета, вие да има някой. Добре. Добре. Ае. Ае. Какво беше това, бе? Вър закон. Вър закон. Трябва да съм готов. Не бе, няма... Те нас не ни барат и ние няма... Знаеш как се гърмеше, трябва да му путня една къска. Преско е заспал, брат. Да вземи да се събуди. Аз това съм тук точно на входа, съм на прицел. Ако влезе, може да ни излизи. Абе, той не сме готови. А, така е. И поне аз де. Полиция! Влизай ли? Чувам полиция. Аз намитнах от покрива, чек. Дойдат ли направо ги почвам на месо? Давай, аз също от входа. А ти къде ги чу? Аз. Не знам аз. Чувам сирени. Тихо. Да, аз ги чувам, идват. Сирени? Чета, готови за бой. Пукаме ги. Тръгват да влизат, аз тук направо. Пуф. Директно, ако влязат, почвам да ги стрелям, след това като глядам вече навътре и идвам отзаде. Вие гледате отзаде да не дойдат. Абе, аз гледам входа. Те малко трудно без да минат от пътя да дойдат. Абе не се знае, може да минат отзад. Може и от моста. А, добре. Аре, дайте да изчезваме. Само аз май не чух сирени. Аз ги чух. Чайте, чакаме полицията, да дай да ги разгърмим. Учетата пак ще има буря, бе. Колко бури, бе, брат? Те са през един час, човек. Какво са на, жив ли си? Да, бе, проблеми. Аз съм готов. Аз имам още малко. Аре, качвайте се по колите. Ги ради. Чакай само Преско, чакай малко Преско. Раптора тук на кой е? На Преско. Аз съм още тук преработвам, не знам. Чакай, да. Добре, Раптора е там. А, ние не сме той. Аз пак отивам там. Да, кем. Не, той не тръгва, той Преско е готов след малко. Ще го чакаме в кота. Преско, колко имаш, бе? Готов е, мисля, че е готов. Не, чакай. Добре. Бега ти фаровете, че. Ти не учите, ще извадя... Си свети, бе. Чайте, бе, аз да нямам нещо. Тъждо от полицайте. Мика. Нека. Тръгваме ли? А не, чай, той може. Thank you.
Аз не знам, в хазната няма пари, не получавам да, заплата за пъти. Да, знаем, знаем. Той Диего е слезнал, бе. А, не, не. Тук е фата скула, бе. Ей! Ей, това е този Диего, хванах. А, бе, гледай ги, право се слуша, почвате, момчета. А, бе, спокойно, бе, спокойно, какво бе. Какво правите, момчета, бе? Кои сте ви, момчета? Защо се слушате? Кои сте ви, бе? Слизайте, слизайте едно. Ама, чакай, кои сте ви? Кои сте ви? Кажи, кажи, кои сте ви? Слизай, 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 от това даре, слизай. Добре, бе, чакай. Чакай да му направим място да слезе, момчето. Добре, ще към кардиолъра се бях запътил, момчета. И гледам тук. Това не е кардиолъра. Кардиолър е на 2 метра от тука. Ми е видях тук, да, че има коли. Идвам да видя какво става. А, идваш да видиш какво става. Ем, да ти кажа, не раздават нищо безплатно, така че мисля, че не еш работа тук. А, то сма ми е познат. Може. Както му гледам костюмеца... Абе, виждали сме сега, ама няма да казвам. Не знам. Аз не мога да се знаеш. В Репил миналия път, като бяха вързали полицаите, като дойдох, като им казах, да, че... Да, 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 да. Десет, това и тебето вързах. Да. Добре, момчета, нямат нищо незаконно, така че... Добре, момчета, но мисля, че сте дошли на неправилното място. Може, може. Неправилното време. Може. Да. Обърках ти посок. Вижте, дайте да дадем по една инжекция и... Да, бе, знам, бе, знам. Аз ти казвам, че видях бялата кола, за това дойдох да видя. Да. Ими... Ми добре. Да, момчета, вие сте големи, големи тозари, бе. А чак по-големи тозари. Ми гледайте, джандаци, яки коли, нещо не моли, мислим да бачкаме с вас. Ето и ми си мати кола, гледай какво става. Абе, кола. Тя си толкова едва върви, не дай... Митсубишито. Ако знаете, ако знаете къде е ходите да берете, може и да направим сделка. Вижте, принципно... мога много неща аз, но нали... Имам заповед да не казвам на никой нищо, принципно. От кола тази заповед? Отпущава, кога ги питате още? Да. Познаваш ли го, Митев? Митев? О, аз теб те познах, бе. Ти си он от вчера, нали? Кой от вчера? Знам. Вие всички познавате, бе. Да, вие всички познавате нещо. Ти си он, където ми даде мръсни пари. Той с маска, човека. Готов съм. Така ли? Само по гласа мога да позная хората. А, сетих се, сети. Чакай. Аз се сетих кои са те. А, така. Е, момчета, знаете, ако имате пликчета, знаете, имате ми номера. Добре, виж сега. Ти си... Давай, сети. Мен... Фокро! Ба! Затова ви казах, не е хубаво ви да ходите си продавате нещата. По-хубаво ги дайте на нас, повече пари ще изкарате. Намръсните... Слушай, намръсните... Да влезе, той ще му уреди. А, той ще уреди. И ми дърната уреди. Да, Митев. Ясно. Добре. Това искам да ви кажа, смисъл... защото де факто работим и изведнъж той ми вика, че някой може... Джипа! Джип! Някакъв джип, ей! Не, бе, пич се тие до кардиолъра, какво се насирате веднага, бе? Спокойно, бе. Абе, то, какво се насирате, ще видим след малко. Сега това с параноема, момче. Спокойно, момчета, спокойно, шашката ти вие, като че носите някакви кръсти в ръцете, нещо, какви пари с тия работки? Измисли нещо. Това е играчка за детето, не знам за какво говориш. Ми и за мен една играчка. Не, една така играчка може да ти струва... Ти си бая голямо дете, обаче. Минимум. Това е детска играчка. Добре, колко струва това? 260 хиляди. Е, та дето е в това, Не бе, не тази големата бе, малко искам аз, бе. Ей, това. Малко са 120. 120. А, нещо по-малко нема ли, момчета, кому направихте вие, бе? Му една бухалка. Да. Айде, ще сме ние хора, ще вършим нашата работа, момчета. Бухалката 50 хиляди. Добре. Да, пак разбиваш всичко.
То е за това, за разбиване си. Да, бе, да. Те за какво са го направили? Ме ми пречи. Майка ти така да те учила, да разбиваш всичко. Да не са го слагали там. Ко става, Менко? Кай, че докато... О, чакай, за нейн телефон. На кой ще звъниш, бе? Вчера, че звъннах на един рандом. Ето, чуй с рандом. Нищо не мога да трия номера, защото на някакви искам да ми стрия номерата, че не ми трия. Не е трудно, бе. Къде ти уже? Отиде. Кое бе? Таносов ще трябва да ни взима. Що? Абе, що трябва да взима от Таносов? Що да успокахме, бомо. Така ли? Мини де и отивай там. При някъде? Ще викнем Моня. Абе, браво, спря до полицията. Тя е старата, а то няма никой. Да, но. То го нема. Връщам сигнал на механици. Какво да правя? Ало? Работи ли тази радиостанция? Какво става? Защо не ми работи радиостанцията? Не знам, може да не си в нея. А, тя е моята не работи. Да, бе. Остана. Аз влезнах на ново. Работи ли? Не. Не бачка. Не, да не е заради полицията, бе. Не, не стоп. Кво стана? Кво е? Що извадих оръжие, брат? Иска да стирят на колата и извадих оръжие. Ми, там едно, две, три, пет. Я чакай. Ето. О, Геннадий, извинявай. Ай, две в едно. Ще го разкърти след малко. Че аз замах на тази маска. Добър ден. Добър ден. Аре, Диего Коста, от другата страна. Та кола, имаш ли нещо в багажника, бе? Имам тия карти, моля тия. Не ти, не ти. Де? Димитри. Сигурно няма. Полицията, ако я видиш, я претърси, да знаеш. Сигурен ли си? Да. Да. На Танасов така горе стоваха. Така ми я претърсиха и ми взеха 8 бона глоба. Защото съм имал едно-две листа в колата. О, Петро го, Тома отива там на сигнала. Да, към колата, дай отиве към... Кой бе? Механика. Той се сети кога човек, всеки път така прак. Чакаш 5 минути и той тогава иде. Ето го, да, отива на там. Обаче ние, той не знае тоя прях път. Еш... Какво вика? Преди него съм. Ето бе. Ай, Димитри, слезе. Тоо събори оградите бе. Той... са така механиците.
И на къде се създават. Лоши хора. Той гумър изпукава, какво направи? Mm-hmm. А, бе, шматък. Е, готово, ма. Е, готово. То продал. Къде отиваме? Не знам, то ще има буря пак. Оф, верно. Шефа на медиците пока ли, бе? Няма, бе. Той много рядко влиза. Е, брат, трябва ли, ама? И на мен няма. Ай, аз заспивам. Лекия да, мек. Бе. Има време. 15 минути. Какво си гол, бе? Чу така. Ева да си взам нещо. Тука съм. Абе, Димитри. Да се обади ли на това? Чай, че нещо. На е ли то ли? Ай, ще тръгваме ли? На, ама няма смисъл. На е ли ще звъни то? Не дига. Пак ще зарибя. На... Ще го правя ние, бе. Като не дига. Е, ако искаш, бе. Ехо. С еската ли ще ходим или с това? Или с... Искаш да скараме ресидницата. Ти ли ще кажа, Коле? Аз се? Не, бе, не ти. Ага. Искаш да изкараме ресидницата. Е, дърпай, бе. Искаш? Как е? Дърпай, дърпай. С това 1 км няма да минеш. Е, добре, бе. За кое ти трябва бутоните само ми кажи. Значи F1 ти е телефона, F2 ти е инвентара, затвагаш колана, с какво се качваш в колата. F3 отваряш багажника. С Т си влизаш в чата. С Y отваряш и това меню. Друго. С капсулка ти е това. Това е радиостанцията, тя е като пуш толк. С нуто мисля, че е пуш толка. Шефе! Да. Какво правиш, бе? Приех. И какво правите? Не мога да се намеря заложник 2 часа, бе, брат. Ами то няма да ти дадат да направиш. Чувате ли, моя? Сега се чуваме. Примерно съм говорил с админ, бе. А, ами що си говорил, добре. Чувате ли ме, бе? Да, бе, да, чуваме те, бе. Нещо, радиостанциите да, не работят. Да, радиостанциите не работят, не знам защо. Преско, дрех имаш ли, брат? Да, бе, че я ги взема от багажника. Той ходи гол, бе. Да, бе, направо. Да. Пистолета в тебе ли? Да, багажника добре, е. Добре, добре. Гледай, че го вземат. Е, преди малко съм бягал. Ух, майко, смятам. Шефи, качвай са. Къде бе? Отчем да се провлека, или? Не, той има буря сега, така че съм така. Ай... 4 часа ли има буря, бе? Да. А, удав се чам пак да се провлека се пак. А толкова взимах с колата, направо. Приятел? Да.
Абе, да имаш работа ти да започнем в града. Имам, ама не е тук мястото да говорим. Искаш се дръпни ме малко. Ако имаш възило, може. Йо. Изчакай го само той от другата кола да слезе. А то от другата, третия с вас ли? Да. Да, по принцип. Тримата сте заедно, така ли? Тримата. Добре. Чакай, разходя малко с моята класика. Не, много хубавата розовката е. Да, много готина. Каква марка е? Москвич. Нещо смешно ли има? Не, просто се замислих за нещо. Внимавай какво си мислиш. Да не се отъркаляме тук на паркинга. Ах, някак се е заебал мотора. Ало, кажи бе. На главен ли си още? Не, от среща на паркинга съм. На кой етаж? На третия. Добре. Ам чат, след се си поговорим. Каква работа си търсите? По принцип всяква. Абсолютно всяква. Всяква. Значи, преди сме много ми е важна информацията в града, като цяло. Ами то ние сме нови в града, тук що пристигна. Ами, все пак, значи ще сте идеални, никой не възнае. Сега пристигате. Да. Могат някакси да ви се доверят повече, другите ги познават, знаят с какви ликети са. Само като на погледнеш, знаеш, че можеш да не имаш доверен, нали ти? Да. Той е третия отзад. То третия не е много съмнителен, ама. Що? Не знам. Идва тук, ама. Главно смени двамата тук, братята. А, вие сте братя двамата. Не си ли че? Ами, приличате си, ама не знаех, че сте братя, може. Просто сте фенове на някои звезда и да се правите на нея, не знам. Аз за това. Това за работата. За работа казвам, услушвайте се за някаква информация, ако може да ми дадете за някой, за нещо, такива работи. Иначе може да ходите да поберете някоя друга листо. Ако покажеш къде е, отиваме и го правим направо сега. Аз ще ви покажа, но трябва да съм много внимателни там като идите. Защото ако във фанати ще го хвърлят при рибките. Мхм. Да. А, нещо, кола, можеш ли да ни осигуриш да се придвижаме в града или? Кола? Еми, нещо. Ми... Мога ви уреда някаква ефтина кола. Трябва да измислим. Тя колко 4 месна ще ви трябва, нали? Ми да, то... Ако изследим до кардиора, да ви уреда на 4 месна кола. Мяре. Добре. Какво става румба? Ай, приятел, нещо гумата... Това не е сериозно. Чакай, аз ще оставя. Ще оставя тук, ще викне един приятел да оправи. Кажи на твоите приятели слизат. Те ще дойдат, се усетят.
Ко става? Здравейте, как е? Я, учета? Панете един я така и се качвайте. Давай към кардиора. Добре. Това първо през някой банкомат да изтегля пари. Добре. Пробва през магазин. То по-близко е то стопа. Пак ли проблеми имаш само, бе? Така е, сега идва. Добре. Да. Така. 6 водички да си вземе. 6 студенча. Така, колички. Хляб имаме, салат имаме. Вземи, на тебе. Така. Аре, качай сега. Давай, преско. Скоро няма ли? Оп. Буря. Ауч. Ей, давай, за 6 минути има буря, буря. Няма нищо, ни долу на паркинга ще се приберем. Чувате ли ма, е? Давай. Давай към това, към долния гараж. Дочим на голем да изчакаме бурята и го продължаваме. Не, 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 на долния гараж ще изчакаме. Ние ще стигнем до там. Преско е. Всякво буря ли ще има? Да. Да. 5 минути трябва да има. Служете си кланчета само. Дългата ли ще бурята, или? Не, не. Не. Няколко секунди. Трай. Еба си късата буря. Да. Какво съм? Бая си как са? Какво? Димитри, колко? Аз, оп. Това съм слаб, бе. Чути я на гаража първо. Да, да, на гараж. И след 5 минути тук 12-1. Оф, 12-1. 4-1. Направо. Влизаме. Знаеш какъв е проблема? Какъв? Отивам да се гледам аз в гардероба дрехите и нямам нищо не е както съм го ставил. Верно ли? Да. А те малко са поразбъркаха, че смениха модната линия. Mm-hmm. Да. Караха новата зимната и станаха проблеми. Ех. Да. Ай, да заспиваме и след 4 минути. No. Кабак. А, Димитри. А, аз даже седя в Дискорда ли?
Ох. Е-е, като за ролплей, бе. Ало, Гоше. Да. Коста. Бива, Коста. Чакаме да мине бурата. Много буре, много нещо чак. Да, не знам защо толкова. Бих, но, знаеш как се издразних? О, Мира. Отчия ми всичките ми дерехи са някакви невидими миними. Да. Сейски. Пък не са. Да, бе, аз от няколко дена само това правя. Вече почти седмица, между другото. Стана ли вече седмица, майко? Да. Ох. Какво ще кажеш за банката, а? О, беше много брутална. Малко ни оставих шанс с то втория такова. Втория заложник, дет им казах, че е в сейфа. Да. И той веднага се направи на втори заложник, той не дига. Измислях, че го измислих. И ние с него извяхме с втората кола и после нов провод. И ние въобще не им дадахме шанс на полицаите, между другото. Малко, да. Никъв. Влизам аз. Мина ли времето? Да. Ни, не ще мина. Аз винаги чакаме една минута след като времето забуря. Да, и аз чакам една минута. То вече има 10 влезнали човека. Иди си ти 5 лайка. А защо не между другото не говорим в нашия... Или с нашия в Дискорда? Да призвана. Е, то още вали, бе. Да, е още явно. А, е, готов. А, бе, приятел, че всъщност как се казваш, ще да се запознаем поне? Аз съм Геннадий. Аха, приятно. Вали ли, бе? Знам, Борис. От кога не е валял, бе? Еми, и сега спря дъжда. Е, че? Ти как си? Колю. Колю. Колю Илиев, безработен. Ах, твоята, как му видя.
Как няма да видя, всичко проверяваме. Разбрах, разбрах. Между другото, без ръце ли е по принцип или? Не. Нещо бурята май... Нещо бурята май не му се отразила добре. Абе, тук е луни си взех телефон, да отидем да вземем по един телефон за номер, че за връзка. Имам 5 телефона и 5 радиостанции. Добре. Дай му на колето един тако, един телефон да имам. Я само ми дай 100 парички да си изкарам, даже 120. Чакай се, ще дам. Да си изкарам това. Ето. О, Теро, какво става? Теро изпусна якия ролплей. Вече се понаучихме. Абе, имаш още един приятел с вас. Давай, чакам го сега да дори. Добре. Нещо май се забавя покрай бурята. Добре. Да, брат, верно, че беше брат. Ще го изчакаме. Заповядай. Аха, мерси им. Че взех само един. В коя банда ще влизаш? Момчета, готови ли сте? За другите, вие искате ли ги или ще купите? Не, аз си купих. Кой ще е, брат ми няма, брат ми няма. А, брат ти. Тя си кажи му минското име само. Тошо. Фей, чакай. Готови ли сме? Айде. Някой ще трябва да вземе на ръка, на ръце само. Ама, само да ти свали маската, че... Да, че не... Че боговец карат и да осъждат с 100 грамотевици. Преско по-бавно е. Добре. Но до което няма никой. Да. Добре, дай сега да поговорим направо за работата, значи. Освен информация, нещо друго? Оп, има тук някакси. Чакай, не може сега да говоря. Тихо малко. Има време. Момчета? Остави, приятел. Нищо, някой за? Ми, за момента не предлагаме. Видим някое седанче. По-евтинко. Къде е шефа, бе? Тука съм, бе. Сигурно може да разглежда, ако ли знаеш ли го? Възможно е, дай да погледнем. А, тука е, да. Аз мога да ви подаря една двуместна количка в Утонинке. Търсим 4 местна, бе. Може. Ама за работа няма ни свърши работа. Абе... Значи за ежедневка става. Ежедневка, да. Абе, чувам ли се? Ни харчи не. Много, перфектно. Значи приятно ми, аз съм Преслав. Приятно ми, Никола. Вие от кога сте в града? Е, може и около половин ден. Ехе. Тък му пристигнахме и веднага търсим работи. Е, да, то пари. Пореден град, поредна работа. Така е. Прето ме, аз съм Преслав. Аз съм Преслав, викам. Супер.
А, момчета? Да. Да. Мога да ви взема един бус за работа, ако искате. Какъв бус? Ми бус. Марка нещо? Ми, не го знам какъв е, знам, че има един бус тук. Сега се сетих. Е, че той не е ли само с 3 места отпреде? Ми... Не, има не, две отпреде и две отзаде, даже повече да. Отзаде има. Принцип за работа, ако искате. Мога да ви дам бус, ако искате. И една лека кола мога да ви дам, която да си обикарате. Но много, много няма да върши. Който не се забелязва толкова ли, защото като видят някакво бушче тук черно, ами най или беличко и ще разпознаят еднага, че не ще следим. Аз мога да им дам една двуместна кола. Моята първата, сещаш се? Аз се сещам за нея, но... Не, това е четириместната кола, е лесна, ще я намерим. Ама, ако искат да работят... Е, сега ако ще ходим да... Сеща се, ако да правим, може да... Там ще ни трябва да малко по-голям возил, с по-голям багажник. Да. Или Раптор ли, какво? Е, Раптора... Е, това, ама не знам, имаш ли вест на Раптора? Има, има. Ама много скъп в момента. Нямаме много пари. Раптора, да. Ох, някой нямаш ли Раптора? Всички май имаме Раптори. Господ, само че аз няма да дам моя. Ако искаш да им вземем, че ти един Раптор да ходят да работят. А. А ако ще ходим да събираме нещо тук играчки, да се защитаваме или? Много са скъпи си още за нас играчките. Прекалено скъпи. Да. Дори джобните ли бе? Да, да, да. Чек. Мога да измислим нещо, аз имам един нож или бухалка, или електрошок. Бухалка имаш ли? Да, там в хазната. Ай, да, в хазната, ясно. Аз имам един нож в багажника там, на когато съм го скрил. Добре, дай ще им да имам един Раптор да работят. Добре. Пък ще трябва да го избиват бързо. И така. Да. Добре, че. Я го извикайте през кола. Така и заспа. Подсвернах му. Някой договор за най има ли? За такова. Договор за МПС. Какво? Договор за МПС има ли някой? Еми, не, сега ще минем да изкараме набързо. През кола? Да. Договор за МПС имаш ли? Не. Чакай, майма в колата, чакай. Я виж. Е, тук уж долу купи пренцо тако се едно. Да, бе. Направо е ужас. Май ще го минем през автомивката. А, няма нужда. Нямам. Нямаш ли? Добре, чето качвайте се. Да им да вземем. Не бе? А, не бе, не бе. Това са 6 места, бе. Да. Брат, ти ще се качва, бе? Нещо се замисля. А той нещо му е станало, май. Да, ето. Заспа. Ей са, не съм трябва да се буди. Чувайте, ако искате, аз ще го изчакам. През кол? Да. Я виж, тая Бояна Монтана е тука. Я виж това. Няма ли шефа на това? На медиците? Той как са? Как беше моминското име, знаеш ли? Не. Болницата по принцип. Ко? Трябва ми много шефа на болницата. И на мене. Добре, пиши в Twitter. Отивайте, аз ще го изчакам и сега ще пиша в Twitter там. Добре, ни отиваме.
Няля, чакам и за брат ми. Той ще го вземе. Добре. Няма страшно. Той тук къде има магазин? Като съберете 40к, радете го тунинговате. Еми, тъкмото ще да те питам, как говорим за пари? Или дай някъде да не е посред града, или? Като пътуваме за място, направо. Кажи бе. На къде отивате? Тук има един магазин точно над кар дилъра. Ако го виждаш на GPS-а. Добре, окей. Айде. Чай да напазарим храна, че иначе... Да, позорвайте, че... Тя даже ще ти дам... един подарък. А! А, да. Опа, его. Взели договор? Да, пиши в своя твитър за шефа на медиците. А, добре, окей. Okay. Я чай сега видим дали така ще стане. Учих два договора. Какво правите? Ето едни момчета ги развеждаме из града да видим какво става. Че аз ще идам на брането да видя има ли някой. Ами ние ще ходим там също, така че. А, ми се отивам, айде. Добре, не. Чакай, не трябваше ми ги даваш. Ми, няма ли да таковаш? Дай да подпиша, не ми дай празни договорите. Чакай. Брат ми, де изчезна, бе? Ми, не знам. Вой. Ти къде си? Някъде тук се спа. А, Иго. Я сега проверете с това. С мускула, дето е българското и. Кво казава, приятел? Опай. Някой от вас оръжие отвърти ли? Какви оръжие даваш? Ами, ако искаш да говорим с мен. Да, искам да говорим. Ти с оня Мерцедес ли си? Какво? С Мерцедеса ли си? Не. А, тази е тази кола? Да. Добре, ай се качим. Да ви... Къде отиваш, ме шефе? Ай сега идвам. Значи, оръжия търсиш, ама по-скоро какви. Какви имаш? Чуй, мога ти предложа една оферта, понеже ми се виждаш такъв свестен. С един приятел може да се седно да работим за теб и да купуваме оръжия. И ти седно купуваме оръжия. И, например, понеже ние домата ще работим, купуваме го и да кажем
ти го даваме и ти си сел, ние сме работили за него и ти го даваме и получаваме само над 5000 повече от колкото струва, нали? Нещо не те разбрах. Просто, чакай, ще го кажа по кратки начин. Чакай си, не мога ти го обясня, че са върках. Чакай се, значи ти продаваш оръжие? Нали така? Да. Откъде ги взимаш тия оръжия ти? Преско? Да. Това не мисля, че е много важно. Е, как ще не е важно, това е най-важната информация. Да, да учим за тази жетни. Работил тя, да кажем. Окей, айде. Какво? Чай съм да го щакаш. Все, но... Давай, давай. Да кажем, ги вземам. Не мисля, че е... Да. Много ми е важно да знам откъде ги взимаш, как така ги взимаш. Искам и аз така да ги взимам. Ми, добре, айде. Един приятел има, нали, връзки. Той има оръжие. И му прави някаква услуга и той ми дава, нали, нека да е безплатно. Немало е, бе. Аха. А той откъде ги взима този твой оператор? Не го знам, просто ми каза, че има стабилно количество оръжия. А може ли ми кажеш кой е твой оператор? Защо? Ми дей да знам, стана ми интересно така. Има много оръжия. Не съм много. Стабилно. Каза да, стабилно количество оръжие, че има. Еми, не говорим ужасно много. За пресънено място. Говорим, че количество 8-9 стабилни. Които той иска да ги продаде, понеже оръжия не му трябват. Мак да си го запази едно, което... да му трябва. Добре, дай да ги купим всичките оръжия, дай да заведеш при него. Ало и бах ти момника. Ами, добре, ако искаш да ти взема номера и когато влези в града да се срещнем някъде и да ти ги продам. Добре, чай мак Преско. Чай да го викна Преско. Или пък чай, дай направо, дай. Казвам ти номера. Чакай, аз така малко. И сядам там. Какъв то е? Брат... То си едно съсвие. Да. Ма къв е, бе? Не знам. Ма за какво иска? Рандом. Чай малко. Как остана е? Ще видим. Абе, искаш какво искаш? Не само номер. Пиши номер. 306. Давай. 306. Опа, 3917. Как да пишем? Пиши му Преслав. Дай, че виж, ние сме събрали тук само приятели, човек и нямаме оръжие. Ясно. Да. Къде ти е това момче? Имаш ли още договор? Избяга на някакъв. Имам, да. Дай ми един договор. А ти един договор. Айде да ходим към главен. Той какво искаш то? Ми искаш и оръжията ни продаде. Ми в магазин е. Да. Сега ще го видим, какви оръжия има. После. Я виж като дам газ как се подига, е. Това е добре.
Глед как се подигам, като дам газ. Ни тръгваме. А отиваме да, да покажа това. Маркирал съм ти го. Не, не, ние първо отиваме да вземе жедневката да се движим с две коле. Що бе? Ми, не може не, там да идиш, там не може да идиш с втора кола. Не бе, аз не за там бе, за по принцип за в града, като стане фала, после... Няма страшно, карай, карай се с тая. Я... пишеш ли номер? Какъв номер? Какво трябва да пиша? Номерчето ми бе, да го имаш. И ако после звъниш, перфектно чи. 3-2-1. Чакай се. 3-2-1. 0-4-1. 0-4-1. 9. 9. Я напиши нещо да ми излезеш. Ето. Та Раптор, че малко бавно, като няма тунинг. То номер беше само с девятки, нали? Да. Е сега, е тука, е тука, нама ли, нама ли? 7 ли бе в девятките, 7 ли? Да, да, е тука в дясно, да е. Да. Само сега подолните релси дай. Бавничко, бавничко е така мини, само чакай да видим дали няма някой. На локацията за брането е. А, има ли хора? Ми, не виждам никой поне. Не, сега идва май. Да. Никой няма е. Да, май не, никой, никой няма, дай, дай надолу. Бавничко, смисъл. Следите бавничко, че е там до борчета трябва да идем. Виждате ли в лево, в дясно борчета? Тук много така дойдохте по скалите, не карайте. Сега тази кола още докато няма тунинг, сигурно лесно се и чупи. Ами може да се чупи, ама и боговете пращат грамотевици, като карате така. Ага, кока. Да. Еленчо. На кой прехвърлих колата? На мене. На брат ми, на брат. А, добре. Това. Сега момчета, тук трябва да идвате с маски и с едка чанта, дето аз имам на гърба. Ага. Виждате ли? Задължително. Тук идвате. Берете. И после ще обработвате. И после като направите, звъните и... 50 е макса за събиране, нали? Как така 50? 50 броя и после 10 пакета или? 100 броя и после правиш 50 пакета. Ага. И в това, в Раптора събираш още 220. Mm-hmm. Да. Така. Добре, че от тримата общо 150, 200 и... Какво се пара? 210 пакета правите тримата общо. Ако не са бър... Не, 260. Не. 260 пакетчета. Цената добре, имаме... Добре, значи ни сяда отиде направо за ранички. Или... Давай, идете за ранички. Ще вземем ранички и идваме направо. После... Е... Трябва да покажеш обаче да ги направим. Да бе, спокойно, ще ви покажем. Хвай и после направо ще пиша къде ги съберем. По 150 върви пликчето, да знаете. Това е най-скъпто.
Добре. Най-високата цена, която може да даде който и да е. Идва кола. Да, това е моят приятел. Спокойно. Отидете за ранички и така. Аз слоях малко в джубой, же. Добре. Абе, идете за едни раници първо. Да, само да си взема малко с мен венеците имам. Добре. Теодоре. Димитри, нещо викаш ли? Да, ама я виж, вече няма такова. Точно като дойдохме, виж. Коня? Облаците. Какви облаци? Облаците, бе. Ааа... Е, там горе. Виж, баш когато дойдохме стана това. Ега ти късмета имам. Ааа... Ясно. Да, момчета. Остана сега, ще ги сменят. Да. Те от 3 дена сме говорили да се сменят и явно баш не иска решиха да ги таковат. Мисля, че баш си гали, бе. Да. Няма нищо, де. Какво казаха? След 10 пъти. Не знам, ние отиваме за ранчики. Ако има нещо, пише направо. Еми хубаво, де. Значи да знаете, че след 10... почваме да таковаме. Почваме да търсиме новите локации. Хубаво, ти на преско телефона да ми го дадеш ти да отидем за колата. Чакай, запишеш ли? Секунда. Казвай. 306-3917. 306-3917, ти ли? 306-3917. Да. Така. Добре, момчета. Оставам ва, че аз ще излизам от града. И така. Добре. Айде. Не. Отключи. Чао. Отключи, бе. Да. Ти си изкарал така, бе. Карам бавно, бе, кой искаш. Преско избяга някъде. Да. Утре е 10 часа, почваме да търсим локации. Ако не ги качат, ли. Тя как ска... Мако, ще им се скарат. Ли. Че се замисля малко, че си пиша с Радко.
Иванов. Димитри? Ехо. Добре. Трябва да спирам това ролплей. След малко май трябва да чака една работа. И ще видим до вечера, може ли да така да пусна пак. И пак благодаря на човек, не знам дали гледа още, дали слуша. Благодаря му за донейчето за видеокартата. Нямам го страшно много. И така. Чао за сега.